Творчески настроени хора са измислили интересен начин да ни настроят на положителна вълна. Традиционният арт-базар на производителите на ръчни изделия и тази година предложи произведения на изкуството, направени с любов и желание, индивидуално за всеки клиент. Плетево, ръчно и изплетено, с много любов и с добра енергия. С радост правя неща, декорирам, основно използвам дърво, с различни техники за състаряване, прилагам и декупаж, разбира се и текстилни неща. Моите играчки, дървените, са неповторими, смятам, и красиви, различни, правя и текстилни неща, не само за дома, но и за празничната вечер, но и за подарък, не само за Коледа. Много е отделено и на дрехите, подходящи, практични, топли, шарени. Аз, разбира се, вече успях да си купя нещо красиво и коледно. Много и различни подаръци, продължаваме натам. Много и красиви бижута, лъскави и шарени, топли за малки и за големи дами. И едно много красиво нещо, което е подходящо за всяка коледна трапеза. И не само за коледната трапеза. Изключително красиви и ароматни свещи. Всичко е ръчно. Абсолютно всичко е ръчна изработка. И най-вече влагаме сърцето си в тях. Посетителите на фестивала за ръчно изкуство пък са доволни, защото всеки може да открие по едно съкровище за себе си. Уникално и единствено по рода си, изработено с много желание и любов.